и предстоящите двубои следващата седмица дават възможност. Сега Бардон и 1-0 за Левски. 1-0 за Левски, след като Бардон излезе на стрелкова позиция. Обстрелва вратата, там добра намеса отново на Голубович, но при добавката с повече комбинативност в предни позиции, с търсене на изненадите. Ето още веднъж. Справи се Голубович с първи удар на Бардон, но при добавката французина и с известна доза шанс постигна първия гол в тази среща, въпреки нежеланието на Венков, който се опита да спаси положението. Определено промените, които направиха второто по време в състава, спортно-техническото ръководство на Левски и по-специално треньорът Достанич.